Кожата ти е огледало на онова, което преживяваш и понякога то боли. Чувствителната кожа може да е отговор на потиснат гняв или на неизказани думи. Но докато душата търси покой, кожата има нужда от помощ. Сега. Точно за това е създадена геопеалната еуфразия. Без сулфати, без агресия. За висока чувствителност. Тя разбира кожата и я уважава. Докато лекуваме кожата, нека да не забравяме и душата. Тя има нужда от топлина, разбиране и тишина. Да се обърнеш към себе си с обич. Докато измивам лицето си и го масажирам, си повтарям. Почиствам и измивам всичко, което не е мое. Обичам се, уважавам се, заслужавам любов. Докато работим с себе си, имаме нужда от съюзник. Избери този, който е най-нежен към теб.